Осигуряване на външен принос. Подходът Екслибрис. В рамките на проект Екслибрис се използва специална платформа за краудсорсинг – BrickMe. Тя е разработена от Даниел Вайс, един от членовете на екипа по проекта. BrickMe е платформа за подпомагане споделянето на идеи и получаване на мнения и оценки от потребители и специалисти от цял свят. BrickMe е платформа, работеща на принципа на краудфандинг, приносът при която е под формата на споделени идеи и виждания, които помагат за усъвършенстване на предложения проект. Тази платформа позволява на потребителите да създадат шаблон по модела на Business Model U за техния проект и да представят различни аспекти от проекта, като използват стандартните сегменти на шаблона. Тя дава възможност и за добавяне на видеоматериали от изграждане на модел по методологията LEGO Serious Play. В този смисъл, тя е уникална по рода си и служи добре за целите на подхода Екслибрис. BrickMe е многоязична платформа. Интерфейсът е достъпен на български, немски, литовски, испански и турски, както и на английски език. Тя позволява създаването на потребителски профил и администрирането на проекти. В рамките на Екслибрис платформата се използва за набиране на мнения и оценки относно предложените услуги. За всяка услуга се създава работно табло, което включва заглавието, кратко описание, подробно описание, кратка видеопрезентация, градивните елементи на бизнес модела, шаблона на бизнес модела, бизнес модел Canvas, видеоматериали за изграждане на модел по LEGO Serious Play, снимки. Платформата позволява да се определи срок за всеки проект за нова услуга. Тя позволява на участниците да предоставят обратна информация и да дават своите мнения и идеи относно проекта, като избират някои от предварително зададените категории или въвеждат собствени виждания и оценки. Платформата позволява на създателя на профила да проследява и обобщава получените мнения и идеи. Работата с платформата включва следните примерни стъпки. Откриване на профил. Третиране на всяка услуга като отделен проект. Задаване на заглавие за проекта. Въвеждане на описание на проекта за услуга. Подготвяне на видео. Попълване на шаблона. Задаване на времева рамка. Обявяване на наградите. Намиране на публиката. Осъществяване на контакт с публиката. Управление на процеса. Заглавието на проекта трябва да бъде кратко, привличащо вниманието и описателно. Предоставя се кратко и подробно описание на услугата. Уточняват се следните аспекти. Каква е основната цел? Коя е целевата група? Кои са участниците? Какво прави проекта иновативен? Какъв ще бъде ефектът? Подготвя се видео, представящо кратко описание на услугата и стойността, която се предлага чрез нея. Целта на видеото е да стимулира публиката да реагира и сподели своите идеи и оценки. То трябва да бъде кратко, ясно и атрактивно. Бизнес модел Canvas помага да се представят различни аспекти от услугата, която се предлага. Уточнява се колко време ще бъде достъпен проекта за споделяне на идеи и виждания. Обявяване на наградите. Обявяването на награда представлява добра мотивация за участниците. Ако възнамерявате да обявите награда, обяснете ясно каква е тя. Това може да бъде, например, участие в курс или творческа работилница, ако услугата касае предоставяне на обучение. Най-добре е, когато наградата е пряко обвързана с резултата от проекта, свързаните с нея разходи са малки и допринася или увеличава ефекта от проекта след неговото приключване. За да се насочите към правилната публика, е добре да си отговорите на следните въпроси. Кой ще прояви интерес? Кой ще желае да сподели своите идеи и виждания? Кой има пряка полза от тази услуга?
кой разполага с професионален опит и може да сподели ценни идеи и виждания и кой би го направил. За да стигнете до публиката, направете изчерпателен списък на заинтересованите страни, потенциални участници. Потърсете мотиватори, които да разпространят новината. Използвайте социалните медии, особено Facebook и Twitter. Потърсете подкрепа от приятели и колеги. Напишете имейл с линк и помолете хората да го препращат. Управление на процеса. След като публикувате проекта за нова услуга на платформата и осъществите контакт с публиката, е важно да следите, отговаряте на въпроси и участвате в комуникацията. По време на този етап се обобщава получения външен принос, който подлежи на последваща оценка и използване за подобряване на концепцията на услугата. Типични грешки при извършване на краудсорсинг е да очаквате, че сте направили достатъчно, като сте предоставили видео и описание. Новината ще се разпространи от само себе си. Ще има десетки споделени идеи. Всички споделени идеи и виждания ще бъдат полезни.